Най-добрият барман от Тъмбукту до Портланд, Мейн. Не ме слушаш със сърцето си, само с ума си. Вината е изцяло моя. А когато и кажеш, че всичко е наред, какво тогава? Еми, жените просто не мислят по този начин. Понякога слагате парфюм Леер Дютон, но не и днес. Какъв прекрасен ден за екзорцизъм! Имай ми доверие, любими. За добро е. Ай, моля те, Убий го с брадва! Сега тялото му се разлага в една вана в Хелс Кичън. Не искам да те убивам. Какво ще правя без теб? Ние сега започваме, Алекс. Не, аз съм излекуван. Напротив, Алекс, сега започваме. Аз съм излекуван, слава на Бога. Рак на охлев костна пес в общото варило влез. Групата на Касиел, Иво, Калин, Радослав, Силвия, Ивайло. Групата на Мари, Диана, Надя, Маринела, Хубен, Явор. Групата на Валери Йорданов и Стоян Алексиев, Вяра, Галин, Николина, Светла, Стоян. Време е за шоу. Време е за Стар Машин. Начало! Госпожи и господа, това е Стар Машин. Да посрещнем водещите Лидия Инджова и Иво Аръков. Херцоже, влезте. Но аз не съм херцог, аз съм поет. Херцоже, вие винаги успявате да ме изненадате. Не, аз просто исках да ви изрецитирам моята нова поема. О, както желаете, това мога да го поема. Добре, започвам. И аз. Нилъх не дъхва над полени. Ни трепва лист по дървесата. Пръсник! Огледва ведър лик небето. В море от бисер на роса. Вие сте истински поет. Зори и ранила стишам. На лятно утро свежеста. О, вие сте извратен, говорете ми на руски. Я помню чудне мгновение. Предо мной явилась ты. Не, вие имате огромен талант. Така е. Искам да го докосна. Не може, той принадлежи на цялото човечество. Как мимолетне видение, как гений чистой красоты. Довържете ме на немски. Ich lieb du nicht, du liebst mich nicht. Warum, mein Schatz, du liebst mich nicht. Ich liebe dich, Warum, mein Schatz, du liebst mich nicht. На здраве. Мерси. Иво? Иво, това ти ли си, бе? Знам какво си мислиш. Да знаеш обаче, че не си прав. My gift is my song. Сега оставай да ми се разсърдиш. And this one's for you. Добре, имаш право, сърди ми се. You can tell everybody. Добре, ти не си ли грешил някога? This is your song. А това в бекстейджа с Касил какво беше? It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind. I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world, and you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that
is done. I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. Дами и господа, аплодисменти за Voice of Boys! Добър вечер, дами и господа! Вие гледате Стар Машин, първото актьорско реалити в България, в което Холивуд е по-близо от всякога. Тази вечер не Холивуд, а Бродуей ще превземе сцената на нашето шоу, защото предстои нощта на мюзикъла. Бляскав, артистичен, атрактивен и винаги на мода. Предстои да видим и чуем едни от най-емблематичните песни, герои и истории, които киното и сцената познават. Финалистите на Стар Машин са изправени пред големия шлем на актьорското изкуство. Да играят, пеят и танцуват едновременно. Едно голямо и интересно предизвикателство, но който успее да се справи с него е с една крачка по-близо до голямата мечта и голямата награда 2-годишно обучение в Ню-Йоркската филмова академия. Време е да представим и нашето жури, което ще си отваря очите на 4, защото в мюзикъла всичко е важно. Диана Добрева, фаталната дама с шар, сравним с този на Лайза Минели. Любо Чаталов, легендарен както филм на Боб Фос. Продуцентът на Стар Машин, Биляна Траянова, която ако можеше, щеше да изпрати всички 15 участника в Холивуд. И Валентин Танев, актьорът, чието роли вълнуват до Чикаго и назад. Няма повече време за губене. Очаква ни много емоция и бродуейска магия. Започваме с нещо класическо и любимо на няколко поколения. Първо обаче, нека видим временните резултати. Има много промени в класирането, но водачът и челната тройка остават непоклатими. Разликата между тях се увеличава, така че не изпускайте шанса да промените това. Феновете на Стоян, Хубен, Вяра, Силвия и Ивайло, активирайте се! Видяхте, миналата седмица Маринела беше на последно място, а сега е в топ 10. Няма сигурно място до финала. Гласувайте, защото всичко е във вашите ръце. Първо място е Светла. Оп, имаме промяна. С 21%. Браво. Галина на второ място. Браво. Аз вече се вълнувам, невероятно. Представям си какво име на участниците. Имаме голяма промяна. Браво. Тогава, нека да започваме. Очакват ни много музика, танци, песни и най-важното, много добри актьорски превъплъщения. Започваме с нещо, което само една истинска балканска душа би оценила. От репертуара на гениалния музикант Горан Брегович Калин от Ангелите на Касял избра да ви застреля с неговия Калашников. Нека да го видим. Новата ми задача е песента Калашников на Горан Брегович. Имам опит на тази песен по много сватби и не само. Елате, момци! Тук сватба има ли? Дай! Калин няма глас, но за това пък има страст, бяс, ярост. Брати! Удри тамачка! Мисля, че няма балканец, който да, като чуе музиката на Горан Брегович, да не иска да стане, да се качи на масата и да... Чуе! Опа! Да започне да се движи нестандартно. Калашников от Underground.
devla, je baro Kalašnikov, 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 Kalašnikov. Malakovac, Đalakovac, Mala Klesna, Čakovac, čuje, šaje, haje, hopa! Звончичи, кавро, пистолице, чае, шуе, хае, опа! Алакович, Далакович, Чена Клесна, Чакович, чае, шуе, хае, опа! Токи, толице, кавро, пистолице, чае, шуе, хае, опа! Цигани, сой! Аплодисменти за Калин. Мисля, че Калин намери своят свят. И своя свят. И своя свят, и своя свят. От всеки по-малко тук от Той ни блажи завеща имаме. една много красива картина. Ох, това болеше. Благодаря ти. Тук. Не, стига. Дай ми ги на ръка. Моля, благодаря ти. Журито, че тук това продължава. Сталов, как ви се струва, Калин? Браво! Това е твоята амплоа. Това е балкански стандарт, богат! Браво! Това е твоята емоция, твоето амплоа. Прави това! Вие сте ангелите на Филипов. Перник може да се гордее най-добре. Ангелите на Филипов ти са. Вдъхновина ще напиша специална роля на теб. Браво, Перник да гласува. Калин никога не се притеснява да се съблече. Калине! Той замина. Не се притеснява да се съблече, да пее, да танцува, да играе психопат. Подкрепете неговата смелост и талант. Изпишете името му на латиница с СМС, кратък номер на 1680 към всички мобилни оператори. Въпреки, че го няма. Той остави своето наследство тук. О, да. Това беше едва началото на една незабравима вечер. Очакват ни още много мюзикали след рекламите по TV7. Машината за звезди на TV7 и еднопосочен билет към Холивуд за този, който успее да го извоюва. Позволените оръжия на актьорското бойно поле са талант, ентусиазъм, трудолюбие и много харизма.
Само едно от тях ти липсва. Какво искаш да кажеш сега? Че съм мързелив и какво? Не, въобще не исках да кажа това. Добре, кажи, какво ми липсва тогава? Какво, че нямам харизма, а? Имаш там някаква. Все пак от толкова време работим заедно. Да, това е сигурно за добро или тебе. лошо. Да, разбира се. Ами какво? Аз мислиш, че... Добре, моля те, оставям те да се чудиш, а ние продължаваме напред с изпълнение от култовия мюзикъл Чикаго. Джон Райли и мистер Целофейн. Целофан. Добре, мистер Целофан или мистер Трубичка, песен за човека, когото никой не забелязва. Но Явор със сигурност ще бъде в центъра на събитията. Това е любимия ми жанр. Ще се сцепя, може да е фалшиво, но ще се сцепя и ще си избухна много готино, защото филма е Чикаго. Мистер Целофейн, любимата му песен. Избрах я, защото той я избира със сърцето си, така че заставам зад гърба му. Става дума за един мъж, който не бил завлязан от никой хипертъжната песен. Якото е, че е бавно, т.е. няма да мога да танцувам много, което ще ме изнерви, но ще го направя. Мари, обичам те. Измислил съм за него едно такова истинско витално представление. Успех, Яворе. Виждаш се. Ти какво вдигаш там, ръчички, а? Типичните ми опасения за Явор. Да не се разпиштоли твърде много. Аз стоя статичен и се клача, ето и така. Имаме ли? If someone stood up in a crowd and raised his voice up way up loud and waved his arm and shook his legs, you've noticed him. If someone in a movie show yelled fire in the second row, this whole place is a powder keg, you've noticed him. And even without looking like a hand, everyone gets noticed now and then. Unless, of course, that person it should be invisible, inconsequential. Me. Cellophane, Mr. Cellophane, should I bend my name, Mr. Cellophane? 'Cause you can look right through me, walk right by me, and never know I'm there. I tell ya, Cellophane, Mr. Cellophane, should I bend my name, Mr. Cellophane? 'Cause you can look right through me, walk right by me, and never know I'm there. Suppose he was a little cat residing in a person's flat who fed you fish and scratched your ears. You've noticed him. Suppose he was a woman wet and sleeping in the double bed beside one man for 7 years. You've noticed him. A human being's made of molds and air. With all that bulk, you're bound to see him there. Unless the human being next to you is unimpressive, undistinguished, you know who. Should I bend my name, Mr. Cellophane? 'Cause you can look right through me, walk right by me, and never know I'm there. I tell ya, Cellophane, Mr. Cellophane, should I bend my name, Mr. Cellophane? 'Cause you can look right through me, walk right by me, and never know I'm there. Never even know.
hope I didn't take too much of your time. Вашите аплодисменти за Явор! Аплодисменти за Явор! Аплодисменти, Яворе, заповядай! Господин Танев, готов ли Явор за бродуейската сцена? Абсолютно. Та пееш и танцуваш, има да ти завиждат много американци. Няма продуцент, който да не те наеме на работа. Яворе, ако имах твоята енергия, отдавна аз съм Холивуд. Да знаеш. Браво. Браво, Явор. Браво. Ако мислите, че Явор е актьорът хамелеон, който играе страхотно всякакви роли, изпишете името му на латиница и го изпратете с СМС на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Следващото изпълнение ще ви пренесе в духа на бурните хипарски години. Мюзикълът е Коса, а емблематичната песен е Let the Sunshine In в изпълнение на Галин от Петте демящи дола. Легендарният мюзикъл Коса ще трябва да се превъплатя в ролята на Джордж Бъргър, човек, който трябва да избере между сигурна смърт и това да живее като едно свободно хипи. Дали ще ни убеди, че знае на къде отива, че отива към смъртта? Айде, иди оттам. Аз си казах, че ти ли с строева подготовка. Какво да направим? Давай. Сега в песента и в танца той трябва да излъчи една невероятна съсредоточеност. Да убеди целия свят, че живота е по-силен от смъртта. Много строева подготовка. Нали? Да. Неговата младост колко може да бъде зряла. Надявам се да достигна величината на тази песен, като докосна сърцата на хората. Stop, look at one another, show her breath, walking proudly in our winter coats, wearing smells for laboratory, facing a dying nation of moving paper fantasy. Listen for the new tall eyes with a brief vision of lonely truths. Somewhere inside something there is a rush of greatness who extends in front of our eyes. I fashion my future on fuming space. Silence, tell me secretly everything, everything. Manchester, England, England. Manchester, England, England. Across the Atlantic Sea, and I am genius, genius, and I believe in God, and I believe that God believes in God. That's me, that's me, that's me. Let the sun shine, let the sun shine in, the sun shine in. Let the sun shine, let the sun shine in, the sun shine in. Let the sun shine, let the sun shine in, the sun shine in. Let the sun shine, let the sun shine in, the sun shine in. Let the sun shine, let the sun shine in, the sun shine in. Вашите Вашите аплодисменти! Аплодисменти за Галин. Галине. Заповядай. Госпожо Добрева, беше ли това изпълнение впечатляващо? Ами, дори Галин не можа да съсипе тази прекрасна песен.
Не, вижда се, че Галин не пее прекрасно, но пък има толкова силно желание да му се случат нещата, че това е много трогателно по някакъв начин. Аз мисля, че това, че пълниш екрана само ай така като стоиш, е предостатъчно. Така че работи моето дете и ще стигнеш далече. Беше съсредоточен. Да, тръгнал си по верния път. Аз ще коригирам продуцента и ще кажа, работи моето внуче. Така, защото съм по-възрастен. Драги зрители, тъй като Галин вече е на второ място, това е генерална промяна. Ако искате той отново да се върне на първо място, подкрепете го с SMS на кратък номер 1680, като изпишете името му на латиница. Лайза Минели отдавна се превърна в синоним на мюзикъла. Затова и режисьорът Боб Фос се прекланя пред таланта и в спектакъла си Лиза with Z. Силвия ще се опита да пресъздаде с собствения си талант песента I Gotcha. Мюзикъл е Лайза with Z. Силвия. Оригинална хореография на Боб Фос. Песента I Gotcha. Задачата ми е да изиграе една жена, която идва да си вземе от един пич това, което той дължи. Секс. Голяма, висока летва е едновременно да можеш да пееш и да танцуваш. Това много малко хора го могат и по света. Ето тук вече съм напълно в свои води и мисля да взривя публиката и да разкажа на моите конкуренти играта. Мисля, че... Не мисля, надявам се. Знам, че ще се справя. You tried to sneak by me now, didn't you? So give me what you promised to me, give it to me, come on! You promised me the day that you quit your girlfriend, that I'd be the next one to move on in. You promised me it would be just as true, that I'd be the only one kissing on you. Wasn't gonna do it. You saw me around in another direction. Oh, I'll teach you to play with my affection. Now give it here. You never should have promised to me. Give it here. Well, don't hold back now. Give it here. Don't say nothing. Just give it here. Come on, give it. Give it. Give it. Give it. Come on, give it to me. Woo! All right, boy.
вашите аплодисменти за Силвия! Господин Танев, какво ще кажете за изпълнението на Силвия? Пожелавам ви да играе в големи мюзикъли. Ти си родена за това. Имаш всички качества. Успех. Знам колко е трудно за толкова кратко време. Това е много сложна музика. Поздравления. Да, мисля, че Силвия изпя една от най-трудните песни, които ще видим тази вечер. И Силвия е, може би, най-страхотно пеещия човек в шоуто, така че браво, Силвия. Госпожа Траянова? За танците също не трябва да забравяме. И танцуваш, и пееш. Прекрасно. Абе, карай нататък. Ние знаем, че Силвия е страхотна певица, но ако мислите, че е и страхотна актриса, изпишете името и на латиница и го изпратете с СМС на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Останете с нас и след рекламите, когато ви очакват Чикаго. Аба? Working for a man every night and day, and I never lost my minute of sleeping, worrying about the way that things might have been. Big well, keep on turning, primary keep on burning, and we're rolling, rolling, rolling on the river. And we're rolling, rolling, rolling on the river. Well, it's the good jump in the city, working for a man every night and day. Yeah, I never lost my minute of sleeping, worry about the way things might have been. Big wheel keep on turning, strawberry keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river, rolling, rolling, rolling on the river. Clean a lot of places in Memphis City, pump a lot of things in New Orleans, but I never saw the good side of the city. Kill the hitcher riding on the riverboat queen. Big wheel keep on turning, primary keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river. I say rolling, rolling, rolling on the river. Ta-da-da, ta-da-da, ta-da-da-da-da-da-da-da. Преди рекламите видяхме първия флашмоб в българския телевизионен ефир. Да благодарим на Роберта и на хората от нашия екип. Марина, операторът Васил, стейдж менеджерът Боби и на цялата публика. Вие гледате Стар Машин и нощта, в която всички звезди на Бродвей оживяват пред очите ви. С огромно нетърпение чаках изпълнението, което предстои сега. Мюзикъл Чикаго взриви света и върна интереса към този жанр. Нашата прекрасна светла ще бъде Катрин Зита-Джонс в песента All That Jazz. Ой! Мюзикълът се казва Чикаго. Героинята Велма Кели е осъдена за убийство. Дали ще му ни видите след изпълнението на All That Jazz? Светла за мен е равно на истината. Такава актриса, която излъчва и носи в себе си истината. Тя трябва да бъде една революционерка, да взриви един офис с песента си, с предизвикателния си танц. All That Jazz. Това, което ми харесва у Светла е чувството за мярка. Понякога то започва да й пречи. Сега тя трябва да докаже, че може да излезе извън мярката. Аз много обичам тази песен и се надявам да се справя добре.
5, 6, 7, 8. Come on, babe, why don't we paint the town? And all that jazz, I'm gonna rouge my knees and roll my stockings down. And all that jazz, start the car, I know a whoopee spot where the genie's cold, but the piano's hot. It's just a noisy hall where there's a nightly brawl and all that jazz. And all that jazz. Repeat. And all that jazz. Slick your hair and wear your buckle shoes. And all that jazz, I hear that Father Dick is gonna blow the blues. And all that jazz, hold on, hun, we're gonna bunny hop. I bought some aspirin down at United Drug in case you shake apart and want a brand new style to do that. Вашите аплодисменти за Светла! Браво! Ей! Госпожо Добрева! Еми, госпожо Добрева, започнете вие! Еми, какво да кажем? Какво да кажем? Какво да кажем? Няма какво да кажем. Погледни си какво става въпрос. Това е актриса, която може да пее и да танцува. Не певица, не танцорка, а актриса, която може да пее и да танцува. Е, така трябва да изглежда. Поздравление.
среща актриса да има такава пластика, такъв глас. Браво, Светле. Ами айде в Холивуд, там, натам. Има време. Светла, ти си най-голямата изненада в Стар Машин. Ти никога не си занимавала с актьорско майсторство. Работеше в кол-център, когато се яви на кастинга. Изобщо не сме очаквали това нещо от теб. Къде го криеш този талант и защо го криеш? Не, те е срам да го криеш сега. Раздавай го, не спирай. Браво, Светла, браво. Поздравявам те и за вкуса. Изключително точно, изключителен вкус. Благодаря ти. Благодаря. Ще станеш голяма актриса. Ако искате Светла да остане на първо място, моля ви, гласувайте, не си губете времето. Името е на латиница. Кратък номер на 1680 за всички мобилни оператори. С СМС. Всяка жена си мечтае поне за една вечер да бъде принцеса. Да, красотата ще спаси света, точно така, но понякога тя не е най-важното. Ти мечтаеш ли си да станеш принцеса? Като пораснеш обаче. Да, сигурен съм. Аз също съм умен и красив и въобще питаме нещо. Така, добре. От кой мюзикъл тогава е парчето Dancing Queen? Това беше лесно. Това е Доктор Куин, лечителката с катето Евро. Моля. Не е ли? Така. Безнадежден си. Това е от мюзикъла Мама Мия. Парчето е на Аба. И Маринела ще изпълни версия, която не сте виждали досега. Иво! Ма ти за тая Dancing Queen? Моята задача тази седмица е да изпея Dancing Queen от мюзикъла Мама Мия в оригинал на Аба. Една нелека задача, като си има предвид тоналността на песента. Маринела си избра Dancing Queen, ще танцува като кралица, ще бъде най-прекрасната кралица Барби с изненада. Разбира се, голяма изненада за публиката. Ще почне като кралица, но как ще свърши, ще видите вие. Искам да кажа и да благодаря на Сребрена и Огнян, музикалните педагози в Стар Машин, които ми помогнаха да открия гласа си и да пробия във високите тоналности. Маринела да устои на това, което смятам да й причиня на сцената, защото това не е лесна задача. Ще се боря с Аба и борбата ще е до край. You can dance, you can dance.
Маринело доказа, че трябва да се справяме с всички препятствия по пътя. О, да, господин Чаталов, изкусител, нали Иска беше? се много голяма смелост от такова красиво момиче като Маринела да си позволи лукса да изглежда смешна и нелепа понякога. Това е една огромна крачка напред към макфюрлъка. Господин Танев? Много добре изглеждаш на екран. Знаеш ли от това? Ти си една от участничките, които крачат с най-големи крачки в това шоу. Ако продължаваш така, мисля, че за теб няма да има никакви граници. Госпожа Добрева? Аз поздравявам Мари за чувството за хумор. Просто една певица, която на всяка цена иска да си изпее песента до край, каквото и да се случва около нея, беше хубав ход. Ако мислите, че Маринела е не само красива, но и талантлива, изпишете името и на латиница и го изпратете с СМС на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Шърли Беси е една от гранд дамите на Бродвей, а песента е Big Spender. Най-предизвикателната женска песен, която се изпълнява с много хъс и самочувствие. И с какво движение? Е това. Дано Надя не види това движение. А вие... извинявайте, Николина не види. Николина не види това движение. Но вие вижте как тя ще изпълни песента Big Spender. Мюзикъл. Аз имах желание да опитам няколко различни неща. Много ми се падна Big Spender от мюзикъла Sweet Charity. Вярвам на Николина в нейната драматична същност. Надявам се да я изпея добре, да я изиграя всъщност. Да има характер и да е забавно. Много искам да изригне в тази своя задача. С тази песен трябва да съблазня един мъж. Да бъда предизвикателна, забавна, предполагам. А сега да видим дали тя ще мине през опасните лупинги на една изкусителка. И се надявам да се справя. The minute you looked in the joint, I could see wherever man of distinction, a real big spender, good looking, so refined, saluted like she knows what's going on in my mind. So let me get right to the point. I don't pop my cork for every man I see. Hey, big spender, a little time with me. Would you like to have fun, fun, fun? How's about a few laughs? I can show you a good time. Let me show you a good time. When you looked in the joint, I could see wherever man of distinction, a real big spender, good looking, so refined, saluted like she knows what's going on in my mind. So let me get right to the point. I don't pop my cork for every man I see. Hey, big spender. Hey, big spender. Hey, big spender. A little time with me. Вашите аплодисменти за Николина! Вашите аплодисменти! Госпожа Траянова, хареса ли ви изпълнението на Николина? Аз Николина много я харесвам, но честно да си призная, нищо не разбрах. Каква ти беше задачата актьорската сега? Да съблазня да имаш. А ти съблазни ли го? Ми предполагам, че да. Нещо ми обягна, не знам дали се дължи на хореография или на друго решение, но просто не можах да разбера какво се случи. Пък ми хареса това, че ти си човек, който е вглъбен за себе си, сериозен човек, но сега ми заприлича на един малък гаврош в пола.
И това ми смени моята представа за твоето амплоа, което е добре, много добре. Сега не знам дали го свали, той ще каже, ама нали все пак. Госпожо Добрева? Господин Танев? Не, моля ви. Не, ние ви молим. Аз ви моля, Николина, ти можеш още повече от това. Да, наистина, самата постановка според мен не беше много добре направена, но ти там нямаш вина. Да, ти можеш да играеш много такива роли, различни. Си. И ще ги играе, какво? Госпожа Добрева? Ами, хубаво е, че видяхме, че Николина пее много хубаво. Но наистина имаше нещо, което липсваше в цялото изпълнение. Наистина не се разбра замисъл на самата хореография, за което обаче не е виновна Николина и няма за какво към нея да отправяме тези неща. Така че Николина пее прекрасно. Това е. Николина пее прекрасно. Браво! Ако мислите, вие зрителите, че енергията на Николина е готова да завладее и Бродвей, тогава пуснете един SMS за нея. Малко и трябва, за да победи, изпишете името и на латиница, го изпратете с SMS на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Ако магията на мюзикъла още не ви е завладяла, изчакайте да видите Мулен Руж, Котките и коя от нашите участнички ще се конкурира с самата Фърги след рекламите по TV7. Star Machine, шоуто, което ще изпрати един актьор във филмовата академия в Лос-Анджелис. Тази вечер е вечерта на мюзикъла. Нашите финалисти пеят, танцуват и играят за вас, което си е висш пилотаж в актьорското майсторство. Предстоят още много изпълнения, но вижте преди това временните резултати до момента. Ако тези резултати не ви харесват или ви дразнят, вие сте способни да промените временното класиране на финалистите. Само трябва да изпратите своя SMS за своя фаворит. 15-ти е Хубен. Пети, Маринела. Уоу, Светла вече има почти 23%. Не забравяйте, само чрез вашия глас може да сбъднете мечтата на един от нашите финалисти и да го изпратите да се обучава при големите имена в киното, ако иска да бъда аз. Ето, че дойде време за истинската класика в жанра. Кабаре, Лайза Минели, Боб Фос и Диана от бандата на Мари с тежката задача да ни убеди, че животът е кабаре. Задачата ми е да изиграя една героиня, която отново е повярвала в любовта и се надява този път да е наистина. Мюзикълът е Кабаре, Maybe This Time. Един човек е готов да повярва в любовта, когато вече сърцето му е яло бой от нея. Давай. Същата схема следва и просто. Ще комбинираме хиперреализъм с хиперусловност, танци. Нямам никакви опасения, защото този жанр се чувства в свои води. Трудна е задачата, защото тя трябва да влиза от реалното към условното, т.е. от реално битово живеене в едно условно мечтаене, вленуване. Това е трудно. Maybe this time I'll be lucky. Maybe this time you stay. Maybe this time, for the first time, love won't hurry away. He will hold me fast. I'll be home at last. Not a loser anymore, like the last time and the time
Вашите аплодисменти за Диана. Нека сексапилната Диана пристъпи към нас. Да, хвърля тази пола не ти е нужна. Вашите аплодисменти за Диана. Господин Танев. Чувате ли аплодисментите? Всичко говори ясно. Браво, Диана. Браво. Прекрасно пееш. Абе, чудех се аз, къде е това българско връбче, къде е тази малка Едит Пиаф българска, тя дебила? Що не се обади пора? Госпожо Троянова? Изключително изпълнение, Диана. Изключително. Всичко беше на място, всичко. И такова внушение, наистина ме просълзи, внушение. Ти говореше с очите си, ти преживя нещо на сцената, не знам дали наистина и не го преживя. И много съжалявам, че в България мюзикъл не е застъпен така, както заслужаваш ти, за да го правиш. Аз не разбирам защо всички се суетят и не говорят нищо за фигурата, това прекрасно тяло, но това може би трябва аз да го коментирам. Да, може би ти трябва да го коментираш. Ако мислите, че Диана е красива алтернатива и заслужава да отиде в Холивуд, изпишете името и на латиница и го изпратете с SMS на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Следващият отказ ще ви върне години назад в златната епоха на вариетето. Червената мелница или Мулен Руж е родното място на танца Кан-Кан. Лидия, танцувай. Защо аз? Ти танцувай. Аз ли? Да. Но това си тотално женски танц. Как женски танц? Моля ви, вижте и Вайло, който танцува Ел Танго до Роксан от мюзикъла Мулен Руж. Ел Танго до Роксан, Мулен Руж. Детска мечта определено. Ивайло има глас на Луис Армстронг и лице на сводник. Така че най-подходящо за него е Роксан от Мулен Руж. От малък чувствам, че имам нещо общо. Цялата ревност, цялата страст, цялата пешън, която има в отказ. Откритие за мен е, този човек може всичко, всякакви образи, така че това му пасва идеално. Малко по-голям кръг прави около нея. Много се надявам да се получи окей. We have a dance in the broadness of Buenos Aires. Tells the story of a prostitute and a man who falls in love with her. First, there is desire, then passion, then suspicion, jealousy, anger, betrayal. Where love is for the highest bidder, there can be no trust. Without trust, there is no love. Jealousy, yes, jealousy, drive you mad. Roxanne, you don't have to put on that red light. Walk the streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right. Roxanne, you don't have to wear the dress tonight. Roxanne, you don't have to sell your body to the night. His eyes upon your face, his hand upon your hand, his lips caress your skin. It's more than I can stand. Why does my heart rock? Feelings are dead.
Как се справи Ивайло? Ми хареса в Ивайло тази чистота на жеста, без излишни движения, без излишни импулси, без излишни фатки, панделки. Тази чистота беше доведена до много добро ниво и пеенето изненада ме в оня смисъл. Честно си признавам, не мислих, че си особено пластичен, но в случая ме изненада приятно. Искам да кажа нещо за Ивайло. Ивайло беше един от хората, който се представи най-добре на кастинга. Ивайло има изключително интересно и финно стоене на сцената. И изключително, според мен, това е актьор много фин, много чувствителен, много нетрадиционен, особен. И аз моля хората, защото виждам, че Ивайло е на предпоследно място. Това не е възможно. Моля хората да гласуват за Ивайло, защото за мене той е един от тези, които би трябвало да спечелят тази награда. Благодаря. Ако и вие мислите като мен и госпожа Добрева, че Ивайло заслужава да бъде началните места в класирането, изпишете името му на... Иска да каже преди това някакво слово. Иска да кажа нещо на Ивайло. Ивайло, ти тази вечер направи един изключително точен образ. Поздравявам те. Гласувайте за Ивайло. И понеже всички много искаме да подкрепим Ивайло, аз ще повторя анонса. Ако вие, както мен, както господин Танев и госпожа Добрева, мислите, че Ивайло заслужава да бъде началните места в класирането, изпишете името му на латиница и го изпратете с СМС на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Следващото изпълнение Надя ще пее... по-скоро ще мърка като котка в незабравимата песен "Спомени от мюзикъла Котки". Иво, Надя ще изиграе ролята на Гризабела, остаряла хубавица, която е избягала от бандата на котките и последното нещо, което ще прави е да мърка. Мър. Нека просто гледаме. Моята задача е от мюзикъла "Котките" на Андрю Лойд Уебър. Песента е "Memory". Надя ще влезе в ролята на умиращата котка в мюзикъла. Скъпи Мари, не знам с какво толкова съгреших. Ще ме наказваш да остана саминка на сцената, без всякакви патерици, хореографии, панделки, финтифлюшки, бек-вокали. За Надя всъщност нямам опасение. Там супер концентрация. Надя мисли, че ще успее да събере в себе си. Като котка. Айде сега котка и такава. Сам актьор на сцената може да бъде 100 пъти по-въздействащ от 20 човека, които се мятат като риби на сухо и се дърят като гарги. Настани се и ме гледай.
Танев. Благодаря ти, Надя. Гризабела. Ти ме развълнува. Страхотна си. Надя, ако бяхме на едно друго място, сега щяха да ти се обадят поне 100%, за да те поканят на работа. Надя, да. Чисто сърдечно ти казвам. Има актьори и актриси, така наречените хамелеони. Те могат всичко. Да излъчат светове, да излъчат всички възможни състояния. Ти си един от тях. Благодаря. За мен е Надя също един от финалистите на това шоу. Това като глас беше най-чистото изпълнение до момента. Надя има толкова интересно лице. Тя е от класата и от нивото за мен на Мерил Стрип, на Глен Клоуз. Пожелавам ти, Надя, на едни по-хубави места, в едни по-добри светове, да ти се случи това, което трябва да ти се случи. Надя отново успя да се справи блестящо. Тя винаги е различна и може да играе дори и без думи. Подкрепете я и изпишете името и на латиница и го изпратете с СМС на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Останете с Star Machine и нощта на мюзикъл след рекламите по ТВ. Вие сте с Star Machine, шоуто, в което музиката и актьорското майсторство завладяват сцената. Моята тайна мечта винаги е била да се снимам в някой италиански филм и да партнирам на някоя зашеметяваща италианска актриса. Защо? Какво пък? В смисъл, защо италянка? Как защо? Защото се убедих колко са прекрасни, откакто слушах Фърги в мюзикъла 9. Съжалявам, Лидия, вече не те обичам, ти си рускиня. Но Фърги не е италянка, тя е от Ирландия. А освен това и аз малко приличам на ирландка. Приличаш ти трънки. Фърги е ирландка, друг път. Няма значение. Който изпее песента "Би Италиан" както нея, може да ме убеди. Синьорина Вяра се взема с тази работа, да видим. Моята задача е да изиграя героинята от мюзикъла 9, Фърги, и да изпея песента "Би Италиан". Вяра, чувствително момиче. Много се вълнувам, защото това е толкова близко до моята природа. Сега обаче трябва да затвори своите чувства и изкушения в клетката. И тя да ги контролира, и тя да ги изкушава. Просто трябва да отключа тази моя страна, дивата, животинската, страстната, и да я дам, да излея на сцената. Вяра трябва да изкуши своите изкушения. Невероятна задача. Ще се справя.
because it is in your blood. Be Italian, be Italian. Take a chance and try to steal a fiery kiss. Be Italian, be Italian. When you hold me, don't just hold me, but hold this. Please be gentle, sentimental. Go ahead and try to give my cheek a pat. But be daring and uncaring. When you pitch me, try to pitch me where this fat. Be a singer, be a lover, pick the flower now before the chance is past. Be Italian, be Italian. Live today as if it may become your last. Вашите аплодисменти за Вяра! Госпожо Добрева, убедителна ли беше Вяра? Ами да, мисля, че да. Абсолютно, Вяра, браво. Имаше страст в тебе. Браво, хареса ми много. Вяра, ти наистина изкуши своите изкушения, бих казал. Имаше бяс, имаше страст, просто страхотна емоция. Поздравявам те, ти се движиш с много бързи крачки, много бързо се развиваш. Поздравявам те, Вяра. Госпожо Траянова. Прекрасна беше Вяра, прекрасна и постановката беше прекрасна. Поздравления! Ако харесвате красивата Вяра толкова колкото харесвате Фърги, моля ви гласувайте за нея. Изпишете името и на латиница и го изпратете СМС на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Сега ще се пренесем в края на 60-те години и хипи движение и войната във Виетнам. Досетихте ли се вече? Да, това отново е мюзикълът "Коса" в изпълнение на Иво от "Ангелите на Касиел". Филма е "Коса". Моята задача е да изиграя Джордж Бъргър, роля за която съм мечтал и с която се борих с ногти и зъби до край, въпреки че нямах глас по време на студийните записи. Тази песен подчертава огромна част от моя характер. Аз обичам свободата и за свободата пея в песента. Иво играе един от моите най-любими герои, Бъргър от "Коса". Най-свободният човек, който познавам в цялата киноиндустрия. 56 пъти съм гледала този филм. Разпиштолен, какъвто съм и аз. Не съм срещала досега друг Бъргър, освен Трийт Уилямс. Иво дойде и разбрах какво означава актьор. И ще се справя.
I've got life, mother. I've got love, sister. I've got freedom, brother. I've got good times, man. I've got crazy ways, daughter. I've got $1 million charm, cousin. I've got headaches and toothaches and bad times too, like you. I got my head, got my head, I got my brains, I got my ear, I got my eyes, I got my nose, I got my mouth, I got my teeth, I got my chin, I got my neck, I got my tits, I got my heart, I got my back, I got my soul, I got my ass, I got my ass, I got my arms, I got my hands, I got my finger, I got my legs, I got my feet, I got my toes, I got my liver, I got my blood. I've got life, mother. I've got life, sister. I've got freedom, brother. I've got good times, man. I've got crazy ways, daughter. I've got $1 million charm, cousin. I've got headaches and toothaches and bad times too, like you. I got my hair, I got my head, I got my bread, I got my ear, I got my eyes, I got my nose, I got my mouth, I got my teeth, I got my tongue, got my chin, got my neck, got my tits, got my heart, got my soul, my back, I got my ass, I got my arms, I got my hands, I got my finger, I got my legs, I got my feet, I got my toes, I got my liver, I got my blood, got my guts, got my muscles, I got life, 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 life. Вашите аплодисменти за Иво! Аплодисменти за Иво! Ей! Нещата може би ще се променят така. Браво, Иво! Оп! Госпожо Троянова? Ти си като птица, Иво. Толкова си лек, толкова си прекрасен. Искам да те прегърна. Аз ще го направя вместо теб. Знам. Просто предавам. Много, как да кажа, ето такива хора като Иво трябва да са вече на Бродвей. Много е тъжно, че в България такива хора като Иво работят по баровете и наливат питиета, а те трябва да са по големите сцени и трябва да правят това, което прави Иво. За съжаление. Поздравявам те от името на един друг герой от този филм, който остава малко в страни и той се казва Клод Хюберт Буковски. Иво, браво! Браво, страхотна енергия. Поздравявам те. Ако сте фенове на талантливи... Много искам да кажа нещо, аз съм от конкуренцията, но ние много съжаляваме, че той не е от нашите 5 димящи дола, не е 6-тото, защото това момче, не знам дали зрителите забелязват, играе във всеки един отказ и то играе на 100, гласувайте за него. Много назад. Гласувайте за него. Пряко включване, драги зрители. Беше хубав комплимент. Ако сте фенове на талантливия Иво, помогнете му да се придвижи към върха. В момента той е трети или някъде там и има всички шансове да спечели. Затова изпишете името му на латиница, го изпратете с СМС на кратък номер 1680 към всички. Браво, Иво! Браво! А още песни, още танци и още мюзикали след рекламите по TV7.
гледате Стар Машин, шоуто, което създава звезди. Тази вечер нашите финалисти пеят, играят и танцуват, защото е нощта на мюзикъла. Джим Морисън несъмнено е един от най-харизматичните изпълнители, излизали някога на сцена. Добре, защо всички харесват рок-музиканти? Обясни ми го това. Това е все едно да попиташ защо всички мъже харесват Анджелина Джоли. То е лесно, тя е жена. Както и да е. Свиря, пея, китара. И ти го можеш, да. Ти някак... И това по никакъв начин не променя нещата между нас. Да, по-добре и по-ентусиазирана съм в момента да видим как Стоян от Петте димящи дола ще успее да ви грабне като легендата на The Doors. Браво, Лидия! Задачата ми от филма The Doors, ролята на Джим Морисън, световно известен рок-музикант, който успява да омагьоса публиката. Мисля аз да го направя. Радостта на враговете ми тържествува над мен. Господи, аз съм такъв, какъвто ме искат. Едно прекрасно изпитание за Стоян. Да не може да разчита на своят по-голям опит и на своята актьорска и човешка сила. Този път той трябва да се пребори с земното притегляне. Да видим дали ще се държи много здраво на земята, на повърхността или ще литне. Да видим неговия полет, неговите халюцинации. Като сняг се стопих и животът ми се превърна в нищо. Да, вие сте гледали това шоу безброй пъти. Виждали сте раждането, живота, смъртта. А за останалото може да се досетите. Достатъчно добър живот ли водихте, за да се направи филм за него? Всички ли са тук? Всички ли са тук? Шоуто започва. Нека ви разкажа за мъката и за загубата на вярата в Бог. За лутането в безнадежната нощ, където няма звезди. Riders on the storm, riders on the storm, into the house we're born, into this world we're torn, like a dog without a bone, and actor all alone. Riders on the storm, there's a killer on the road. His brand is screaming like a dog. They take a holiday. Let your children play. If you give this man a ride, sweet memory will die. Killer on the road, yeah. Gotta love your man. Gotta love your man. Take him by the hand, make him understand. The world thing depends when life will never end. Gotta love your man, yeah. Riders on the storm, riders on the storm, into this house we're born, into this world we turn, like a dog without a bone, and actors all alone. Riders on the storm. Riders on the storm, riders on the storm, riders on the storm,
Вашите аплодисменти за Стоян. Браво, Стояне, Валери, Галин и тези прекрасни девойки. Стояне. Господин Танев? Аз искам да призова публиката да гласува за Стоян. Стоян е един актьор с много качества и искам да призова хората, просто е непростимо той да е на това място. Той показа толкова много добри изпълнения и аз ви призовавам, гласувайте за Стоян. Той ухае като рокаджия. Госпожо Добрева. Искам да кажа също, че е безобразие това, че Стоян е на последно място, защото Стоян също е един от силните участници в това предаване. И, аз за изпълнението го поздравявам. Аз съм си прекарала години с музиката на Дорс и какво ли не съм си мислила и не съм си представила на тази музика. Той изпя прекрасно песента. Много ви се моля, гласуйте за Стоян. Безобразие, хора. Много ви се моля. Стояне. Едно голямо за The Doors. Стояне. Аз като стара врачка няма да врачувам, но знам едно нещо, което ще ти се случи. След 3 години, когато снимаш филм в Париж, това съм сигурен, ще отидеш на Перла 6 и ще оставиш едно цвете на гроба на Джим Морисън. Обещаваш ли? Обещавам. Призовавам... Стояне, върни се! Ела тук красиви човече с тези сияйни очи. Призовавам всички дами, които харесват сините очи на това талантливо момче, да изпишат името му на латиница и го изпратят с СМС на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Едно голямо уиски за те, приятелю. Отивай. Ти го заслужи. Уестсайдска история е една от най-великите любовни истории, може би, защото е вдъхновена от Ромео и Жулиета. Разказва се за любовта между Тони и Мария. Той е бял, тя е от Пуерто Рико. Двамата се борят да бъдат заедно, въпреки предразсъдъците. Трябва да направим една такава за Мария и Иванчо. Има ли хепи енд всъщност тогава? Ох, какъв хепи енд, не си лича Ромео и Жулиета. Това е една любовна история, емоции и голяма трагедия. Радослав от Ангелите на Касио ще изпее нежната балада Мария и само той знае на коя дама я посвещава. На тебе. Уестсайдска история. Песента е Мария, пее я Тони, в случая аз. Много по-добре, естествено. Радо, откритието в гласовете. Става дума за любов. Става дума за най-прекрасното име на света. Мария. Става дума за любовта на един пуерториканец към едно момиче, в което той се влюбва до уши. Мария, уестсайдска история, нежен, чувствителен. Абе! Знам, че ще бъде страхотно. Ще разплаче публиката. Мария and Southern... Ай, стига тук. Няма. На лайфа ще видите. Имаме. The most beautiful sounds in the world in a single word. Maria, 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 Maria. Maria, Maria, Maria. I've just met a girl named Maria, and suddenly that name will never be the same to me. Maria, I've just kissed a girl named Maria, and suddenly I found how wonderful a sound can be. Maria, say it loud and there's music playing. Say it soft and it's almost like praying. Maria, I'll never stop saying Maria.
and suddenly that name will never be the same to me. Maria, I've just kissed a girl named Maria, and suddenly I found how wonderful a sound can be. Maria, say it loud and there's music playing. Say it soft and it's almost like rain. Maria, I'll never stop saying Maria. Вашите аплодисменти за Радослав! Госпожа Траянова, успя ли Радослав да ви разчувства? Радо, не се пести. Това си ти. Да. Благодаря ти. Радо, ако бях Мария, нямаше да откажа, ама слава Богу, че не съм. Наистина, ако бях Мария, убеди я, че я харесваш и че я обичаш. Дори аз го почувствах, като съм мъж. Поздравления. Много чувствено, много чисто, много ясно и много откровенно и много готино. Гласувайте за Радо. Много нежен, много чувствен, с дълбок глас. Много ми хареса. Радо, искам да те поздравя най-после. Твоята чувствителност, която толкова дълго време исках да видя, тя излезе. Поздравявам те, много чисто, много добро изпълнение. Това ти е най-доброто изпълнение. Поздравявам те. Гласувайте за Радо. Лидия, май не беше ти тази Мария. Ако мислите, че Радослав успява да омая женската аудитория, нека тя гласува за него, като изпише името му на латиница, го изпрати с СМС на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Останете с нас, за да видите какво специално изпълнение са ви подготвили нашите участници за финал. Веднага след рекламите по TV7. Вие сте с Star Machine. Сцената, на която шоуто винаги продължава. Ще закрием вечерта на мюзикъл с нещо емблематично. Не знам защо Иво се държи като дърво. Аз съм дърво. Хубен от бандата на Мари, подпомаган от всички свои колеги, ще изиграе ролята на Рой Шайдер в Ах този джаз и ще се сбогува като истински шоумен със сцената и живота в песента, която всички много добре познаваме. Задачата е мюзикъл. Мюзикъл на Боб Фос, Ах този джаз. Песента е Bye Bye Love, ще има умирачка, ще се умира и основно това ще се прави. Хубен Нурев ще го хвърля в дълбокото. Финалът на мюзикъл Ах този джаз от Боб Фос. Така, той е създателя на този филм. Bye Bye Life. Ще направим едно изненадващо парти, изненада за Хубен. Това е решението, но ще видите. Тази песен ми носи само приятни емоции. Много ми хареса песничката, много искам да я пея. Не мога да танцувам и затова няма да танцувам, обещавам. Но ще си скъсам от пеене. Имаме ли го? Хубен има най-сладката задачка от всички и се надявам да се забавлява от сърце. Bye bye life. Bye bye happiness. Hello loneliness. I think he's gonna die. I think he's gonna die. Bye bye your life, bye. Bye bye your life, goodbye.
Bye-bye your life goodbye. Bye-bye your life goodbye. Bye-bye your life goodbye. Bye-bye your life goodbye. Благодаря ти. На оня свят? Да. На оня свят да си жив и здрав. Да си знаеш? Да, бе! Да, може. Как? Wow! Give it to me! Wow! Give it to me! Wow! Wow! Give it to me! Wow! Give it to me! Bye-bye life. Bye-bye happiness. Hello loneliness. I think he's gonna die. Bye-bye life. Bye-bye happiness. Hello loneliness. I think he's gonna die. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bye bye, my life. Oh yeah, goodbye. Големи аплодисменти за Хубен. Изпратихме Големи го. аплодисменти. Ние изпратихме Хубен. Хубен, завърни Дали се, ще моля се те. върне обратно? Хубене, завърни се при нас. Хубене, ти се върна. Господин Здравей. Танев. Хубене, с този дълбок глас ти можеш да пееш опера. Пей и опера. Гласувайте за Хубен. Господин Чаталов. Всички знаят, че Хубен е моята слабост. Ако можеше и 2 стъпки да направи, вече щеше да изскочила тапата от шампанското, нали знаеш. Опитвай, приятели, опитай, ще стане. Ще стане. И аз съм така, ама опитах и стана. Госпожо Добрева. Браво, Хубене. Аз намирам твоето изпълнение за много добро. И също така искам да кажа, че аз тази вечер съм фенка на необичайните режисьорски решения на Мари Росен. Просто. И така, благодаря за което. Госпожо Траянова. Личи си, че се забавляваш това, което правиш. Стоиш много леко на сцената, естествено, което е много добре. Ако мислите, че Хубен е истински шоумен от ранга на големите, помогнете му да стигне до Холивуд. Изпишете името му на латиница и го изпратете с СМС на кратък номер 1680 за всички мобилни оператори. Аплодисменти! Това! Аз съм дърво, ти си длето. Ще ме очертаеш както трябва. Това е Стар Машин. Ще ме изваеш. Това е Стар Машин, шоуто, което създава звезди. Финалът е много близо и за това трябва веднага да погледнем как вървят резултатите, разбира се. Вижте дали вашите любимци се набират там, където искате да се намират. 15 е Хубен, 10 е Ивайло, 6 е Маринела, 5 е Явор,
И Светла отново води с 21%. Галин е втори. Трети е Иво Желев. Честито да сте живи и здрави. Аз искам всички да ви изпратя в Холивуд и ние с Лидия да сме там, но... Нищо не е решено още и позициите се сменят постоянно. Затова гласувайте, гласувайте, гласувайте за своите фаворити. Моля ни, върнете ни автокюта. Моля ви, колеги, ние не можем да работим така. Ние трябва да Добре, вижте сега. Сега следват най-добрите изпълнения от тази вечер. Нека да ги видим. Благодаря ви, колеги. Много ми е ваша стигна. Чуе, шае, хае, хопа! I tell ya, cellophane, Mr. Cellophane, should I? That's me, that's me. Promise me it would be just as true. I'd be the only one kissing on you. And all that jazz. You are the dancing queen, young and sweet, only 17. You're right to the point. I don't pop my cork for every man I see. Lady peaceful, lady happy. Roxanne, you don't have to put on that red light. And soon it will be morning. Be Italian. Take a chance and try to steal a fiery kiss. I got my teeth, I got my chin, I got my neck, I got my teeth, I got my heart, I got my back, I got my soul, I got my eyes. If you give this man a ride, sweet memory will die. Give her on the road, yeah. Maria, and suddenly I found how wonderful a sound can be. Maria. Bye bye happiness, hello loneliness. I think he's gonna die. La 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 la. Всички бяха много добри и нямам търпение да разбера каква ще е следващата им задача. Винаги, когато не знаем нещо, търсим Блаже. Той знае дори повече, отколкото трябва. Значи, чакам малко, не бързаме никъде. Преди да кажем задачата, искам да кажем нещо, защото не съм кажал бая от време нищо. Този път няма да ги критикувам и да ги плюкам кандидатите, тук искам да им благодарам. Искам да им благодарам, защото преди Star Machine дистанционното от телевизора ми харчеше повече ток от бойлера. Ви се вярва ли? Като почна Star Machine, парите за батерии от дистанционното значително ми намаляха и искам да им заблагодарам на кандидатите и на самите продуценти, че ми спестяха някой лев у заден джоб. И така, надявам се и на вас ви спестил някой лев. Сега задачата е, значи на самия финал кандидатите, че трябва да бъдат залюбени. Или иначе кажано литературно, любовта у световното кино. Брей! Ще има лапане, а? Ще изясни повече госпожа Биляна Лависиндиер Траянова. Скъпи момичета и момчета, благодаря ви за прекрасната вечер. Знаете, че следващата седмица е големия финал. Големия финал на първото актьорско реалити Star Machine, в което вие сте главните герои.
Следващата седмица ще бъде дадена голямата награда. Всичко е в ръцете на зрителите. А това, което ще направим ние журито, е да раздадем наградите за най-добра главна мъжка, женска и поддържащи мъжка и женска роля, както и за най-добър ментор. Последният шанс, в който вие да омагьосате зрителите, е да изиграете отказ от световен любовен филм. Пожелавам ви успех! Това беше всичко от Стар Машин за тази вечер. Бъдете с нас и другата неделя, на 5 февруари, когато ще бъдем по-бляскави от Оскарите. Гледайте Стар Машин всеки вторник, четвъртък и, разбира се, в неделя от 19:45 големия финал. Една роля ще промени живота на някого.